Душето цвете да разцъфне толкова много. Знам книжовниците стари, силите си не пестили. С книги, вестници, буквари, българския дух крепели. Да се знае, да се помни, че България е жива, на родителите скромни, българинът китка свива. Първи ноември е денят на народните будители. На този ден всички българи почитаме паметта на българските просветни дейци, революционери. Народен будител е човек, който през целия си живот популяризира знанието за историята и правилната употреба на майчиния език. Свети Паисий Хилендарски е духовник и национален будител. Той е канонизиран от църквата за светец. През 1745 година отива в Хилендарския манастир. Събира материали през 1762 година и завършва история славяно-българска, на която пише: за вас не е потребно и полезно да знаете известното за делата на вашите бащи, както знаят всички други племена и народи, своя род и език. Имат и история и всеки грамотен от тях знае, разказва и се гордее със своя род и език. Софроний Брачански е духовник и последовател на делото на Паисий. Той пръв преписва история славяно-българска. Автор е на няколко книги, а книгата Неделник от Софроний Брачански е първата печатна книга на български език. Васил Априлов е просветен дец и книжовник. Той основава първото българско училище в Габрово. Неофит Рилски монах, художник и учител. И преподава в Габровското училище. Написал е българска граматика, таблици за именоучителни и първия